хей лозари и любители на хубавото вино и празничното веселие! Добре дошли на днешния празник, посветен на Трифон Зарезан! Второ място печели Атанас Червенков. Атанас Червенков тук ли е? Наградата ще бъде връчена от президента на Ротари клуб Любимец Делю Кулов. Конкурса за най-добро младо червено домашно вино тази година печели Георги Дрънгов. Той ще бъде и тази годишният цар на виното.